Здравейте! Много от вас изпитваха затруднение с Google Classroom и начинът, по който да изпълняват задачите, които учителите им поставят. С това видео се надяваме да ви помогнем и да ви дадем по-точни инструкции. Има два начина, по които можете да се логнете в Google Classroom. Първият от тях е просто да напишете https classroom.google.com, след което да въведете вашите данни, потребителско име, последвано от .308. Това са обикновено вашите инициали от първото и фамилното ви име. След това е важно да посочите clomba.broomfield.enfield School UK. Както виждате на екрана, това е което трябва да имате, след което натискате бутона Next, въвеждате вашата парола и това, което трябва да се появи на вашият екран, е следният панел. Това са предметите и вашите учители. Когато за първи път се вписвате в Google Classroom, трябва да натиснете бутона Join. Това в момента не е необходимо да го правите, защото нашите IT специалисти вече са направили всички класове. И след което за всеки един от предметите, както виждате с стрелките, ще имате повече данни за съответното наименование на предмета, в случая география. Това странно име, което виждате ето тук, 9AGG1, е кодът на класът, в който вие се присъединявате. Най-важното, на което трябва да обърнете внимание при изпълнение на задачите е винаги да гледате Stream и Classwork. Това са двете неща, от които вие трябва да се интересувате най-много. При Stream всеки учител може да поства съобщения или задачи, тестове, които вие трябва да попълните. Ето в тази стрелка можете да намерите крайните срокове, които ви очакват за изпълнението на някоя задача. При натискане на бутона Classwork, това е което се появява на вашия екран. Това са съответно всичките материали, които всеки един учител поства, за да ви е по-лесно, ако се затруднявате с домашната работа. Винаги може да се върнете назад и да погледнете презентацията или уроците, които всеки един ваш учител е качил. Когато изберете някаква работа, която вашият учител е поставил и тя трябва да бъде изпълнена в определен срок, там са сложени инструкции, които вашият учител предварително е направил за вас с допълнителни обяснения. Най-важната част обаче в изпълнението на домашните и тестовете, които имате в Google Classroom, е как точно да прикача работата си. Много от вас не знаеха как и когато правят това, само натискат бутона Turn In, след което много учители остават без поглед върху това, което сте изпълнили, тъй като не сте съхранили вашата работа както трябва. От дясната страна в маркираната кутия виждате вашата работа, добавете или създайте документ. След като натиснете Add or Create с плюсът, отдолу се появява падащо меню с съответни опции. Има два начина, които ще се обърнем в това видео да ви покажем. Първият от тях е да хайлайтвате файл, след което вие ще имате възможността да прикачите продуктът, който сте създали съответно във вашия компютър. Ето тук, например, аз искам да прикача само Holiday Homework. Хайлайтвам, след което, както виждате тук от дясната страна, този документ е вече прикачен. След като видя със сигурност, че този документ е прикачен, чак тогава мога да натисна бутона Turn In, за да може моят учител да провери моята работа. Вторият пример, който е по-предпочитан и по-надежден и по-сигурен, който аз също препоръчвам, когато хайлайтвате Docs. В този вид документ, след като го натиснете,
можете директно да попълвате всички задачи, които са ви поставени. Най-важното в този документ и при употребата на него е, че докато работите, каквото и да се случи с вашия компютър, дали ще ви падне батерията или ще стане нещо друго, угасва тока или някакъв такъв инцидент, вашата работа автоматично се запаметява и не е нужно да я вършите наново. Както виждате от дясната страна, тук вече имам два документа, виждам ги и съм сигурен, че мога да ги предам. След това вече мога да натисна този бутон Turn In, след като съм сигурен, че работата ми е изпълнена. Ето тук от дясната страна Turned In означава, че аз съм си изпратила работата и в случай, че реша, че искам нещо да коригирам или не съм направил задачата както трябва, винаги мога да се върна, натискам Unsubmit и започвам от начало. Когато не сте сигурни и мислите, че сте направили някаква грешка, винаги може да се върнете и да коригирате вашата работа. Другото важно нещо, което би трябвало да гледате, е вашия календар. Той се намира от лявата страна под Classes и в този календар вие имате възможността да наблюдавате всички задачи и тестове, които учителите са ви поставили с някакъв срок. Ето тук, например, виждам по предмети всяка една задача, която имам да изпълня и съответно на коя дата трябва да са попълнени, за да може моя учител да ги провери. Също така е хубаво да поглеждате to-do list, т.е. списъкът от задачи, които трябва да изпълня. Ето, както виждате тук, това е случай на един ученик, който, за съжаление, не е приключил задачите си, защото всички тези дати, срок април, май и така нататък, излизат в червено. Това означава, че тази работа е липсваща, не е попълнена. Съответно, ако на вашия екран излиза опцията Done, това означава, че сте си приключили работата и всичко е точно. Надяваме се това видео да ви помогне повече. Ако имате някакви въпроси, винаги може да се свържете с Achievement Directors Луис Наш и мис Тансли, които ще направят всичко възможно да ви помогнат.